Здравейте, аз съм Бруталния и в този клип ще поговоря за една от най-популярните теми, свързани с лоу, именно адоните. Понеже много от играчите изглежда се затрудняват с намирането на правилните версии и самото инсталиране на адоните, първо ще ви покажа как се прави това, като за пример ще използвам адона HixPerl, а след това ще изреда имената на адоните, които аз ползвам и ще ви обясня как да ги настроите. Първо отворете Google, напишете името на адона, който търсите и версията на лоу, за която ви трябва и пробайте някои от първите линкове, които излезнат. По принцип, повечето адони ги има в сайта на Curse, но ако решите да теглите оттам, не цъкайте директно на Download Now, защото така ще ви даде най-новата версия на адона, което значи, че ако играете в пиратски сервер на стара версия, адона няма да работи. За да изтеглите правилната версия, цъкнете на Other Downloads и прелиствайте страниците, докато я намерите. Както виждате, последната версия на HixPerl за Rapid Leashing Expansion е 3.09. Някои адони обаче може да ги няма в Curse или пък версията там да е бъгната, което значи, че ще трябва да прегледате и останалите резултати в Google. Друг голям сайт за адони е LowAce. В него на пръв поглед излизат много версии на HixPerl за 3.3.5, но ако се загледате, ще видите, че всички без една са алфа версии. Финалната версия е тази, на която пише Release, като тя обикновено има и най-много теглени. Ако играете на Wrath of the Lich King или Cataclysm Expansion, то може да прегледате и темата за адони във форума на Molten. В нея има работещи линкове към всички най-популярни адони за патч 3.3.5 и 4.3.4. След като вече сте изтеглили правилната версия на адона, трябва да разкомпресирате архива и да копирате папките в Interface Addons в папката на WoW. Внимавайте обаче при разкомпресирването да не би програмата да сложи всички папки на адона в друга папка. Ако след като разкомпресирате архива има само една папка и в нея няма файлове, а само други папки, значи трябва да копирате тях, а не папката, в която се намират. След това пуснете играта, влезте в акаунта си и цъкнете на Addons бутона в долния ляв ъгъл на екрана. В този прозорец трябва да сложите отметка на Load Out of Date Addons, както и на всички адони, които искате да включите. Имайте в предвид обаче, че някои адони имат по множество компоненти, като една част от тях даже може да са задължителни за функционирането на адона. Така че ако не знаете какво правите, то сложете отметка на всички, за да нямате проблеми. Една полезна опция, когато имате няколко различни героя, е, че можете да настроите кои адони да се пускат на всеки от героите по-отделно. Това се прави от падащото меню в горния ляв ъгъл на прозореца, над което пише Configure Addons For. Когато сте готов с настройките, цъкнете на ОК, за да ги запаметите. Това беше цялата процедура по инсталирването, а сега ще поговорим малко за всеки от адоните, които се виждат в клиповете ми. Първият адон в списъка е Arena Spectator. Него вероятно сте го виждали в клиповете снимани от Христо. Този адон е направен за Arena Tournament сървъра и основната му цел да предостави по-хубав интерфейс, когато спектирате нечия Arena матч. Но освен това, той също заменя и неймплейтовете, показващи се на главите на играчите и ги прави в различен цвят, зависимост от това какъв клас са. Arena Countdown адона може да го видите в клиповете, в които прави арени и както може би се досещате от името му, неговото предназначение е да отброява колко време остава, докато започне арената. Последната версия на този адон е за TBC, но за щастие тя работи и на патч 4.3.5. Адона Акционер променя интерфейса на Action House прозореца и го прави по-лесен за използване. Той добавя много различни екстри опции, но най-полезните според мен са това, че ви позволява да поддържате резултатите при търсене по buyout цената вместо само по бит и добавя допълнителен тултип на всички итеми, който съдържа полезна информация, като например за колко год можете да купите даден итем от вендор и за колко да го продадете, както и каква е средната му цена в АХ-то. Полезен е и за енчантерите и джела крафтерите, защото ви показва какво можете да вземете, като десенчатнете итема или проспектнете рузата. Адона Cheese ще ви помогне да следите проковете си. Той добавя визуалните ефекти от катаклизъм, които се появяват на екрана ви, когато прокне даден талант и кара умените, на които влияе прока, да светят.
Deadly Boss Mods или накратко DBM е един много популярен addon, който е полезен и за PvE и за PvP. Когато сте на райт или инстанция, той ще ви помогне с тактиките на различните босове, като ви казва кога какво трябва да правите и ви предупреждава като предстои да се случи нещо важно. В PvP пък отброява всякакви работи, като например колко става докато започне битката, кога ще се появят сферите в арената, които ви позволяват да виждате противници в стелата или след колко време ще се респауне флага в ВСГ. Друга полезна опция е, че можете да си правите ваши таймери, с които да отброявате нещо. Например, аз ползвам следното макро на паладина ми, за да знам след колко време ще мога да пусна балон, след като съм ползвал крила. Ако обичате да правите батлграунди, то най-вероятно ще ви е от полза и auto-release функцията, която автоматично натиска на release speed бутон, щом умрете, за да не губите време. За да я активирате, напишете наклона на черта DBM в чата, за да ви се отвори менюто с настройките на аддона, отидете на PvP, Battlegrounds, General Options и сложете отметка. Debuff Filter ви позволява да настроите определени бъфове и дебъфове да се показват в средата на екрана ви, за да ги виждате по-лесно. За да изберете кои ефекти точно искате да виждате, напишете наклона на черта The Filter в чата и ще ви се отвори менюто с настройките. Първото нещо, на което е важно да обърнете внимание, е Setting секцията. В нея можете да изберете, че и бъфове и дебъфове искате да виждате, като сложите отметка пред съответната опция. Първите 200 за таргета ви, следващите са за бъфове и дебъфове върху вашия герой, а последните 200 за фокус таргета ви. В долния десен ъгъл пък има слайдър, с който можете да променяте размера на иконките. След като сте готови с настройките, остава да добавите имената на бъфовете и дебъфовете, които искате да виждате в списъка. За целта първо изберете чий списък искате да редактирате от вашето меню по таргет и след това стъкнете на бъф или дебъф отляво. Добавянето на нов бъф към списъка става с Add бутона, като при това трябва да напишете името му в текстовото поле до него. Не забравяйте обаче, че имената на бъфовете съдържат и главни букви. Ако не напишете името му точно така както е в тулотипа, няма да стане. За да изтриете даден бъф от списъка пък, трябва просто да го маркирате с мишката и след това да цъкнете на Del. Ако не ви харесва иконките да се показват в средата на екрана ви, можете да ги преместите на друга позиция, като задържите Shift. Gatherer Addon-а е полезен ако имате миник или хербализъм професията, защото запомни местата на които сте копали и ги отбелязва на картата. Така няма нужда да помните къде има най-много копероре, например, а можете просто да си отворите мапа и да проверите. Друг още по-популярен дон за Wrath of the Lich King Expansion-а е Gearscore. Той се ползва от почти всички, а целта му е да ви помогне да добиете представа колко облечен е даден герой, без да е нужно да го инспектвате и да разглеждате итемите му един по един. Gearscore-а ви се определя от това какъв итем лева са предметите, които носите, но да знаете, че дона не взимам под предвид това дали те са подходящи за вашия клас или спект. Тоест можете да облечете лорера си целия в клотите ми и пак ще имате висок гирскор, стигате да са с висок итем левел. Полезен аддон, ако играете с паладин, е Pally Power. Той ви помага да набъфите групата си и ви позволява да настроите какъв бъф искате да давате на всеки от класовете. За целта просто посочете даден клас с мишката и използвайте скрол, за да изберете кой блесък искате да слагате на играчите от него. Като цъкнете върху иконката на някой от класовете с ляв бутон, ще каснете Greater версията на съответния Blessing, а с десен бутон ще пуснете малък Blessing. Ако искате да преместите лентата на аддона на друго място, цъкнете с ляв бутон върху малко червено кръгче, така че да стане зелено и ще можете да го влачите навсякъде по екрана. Ако пък го натиснете с дясното копче на мишката, ще ви се отвори общност менюто на аддона, откъдето можете да го настройвате допълнително. Друг доста популярен аддон е Recount. Той не само ви показва колко демидж и хилинг са направили всички в групата ви, ами записва и подробна информация за това по колко сте ударили с всяко от различните си магии и умения. Прозореца на аддона може да се мести навсякъде по екрана и съдържа няколко полезни бутона. Първият, който прилича на малък тромпет, ви позволява да пуснете резултатите в чата, за да могат да ги видят и тези, които не ползват аддона. Чрез слайдъра в горната част на прозореца може да изберете резултата на колко от първите най-добри в дадената категория искате да изпише, а под него трябва да сложите отметка на канала, в който искате да го пуснете.
Вторият бутон на главния прозорец на аддона отваря Options в менюто, което съдържа допълнителни настройки и функции, като например възможността да залепите прозореца на аддона на място, така че да не може да се мести или пък да промените шрифта на текста в случай, че той под разбиране не ви харесва. Третият бутон ви позволява да изберете резултатите от коя битка искате да виждате, като първата опция за всичко записано до сега, втората за текущата комбат сесия, останалите са за специфични мобове или босове. Четвъртото копче пък изтрива всичката записана до сега информация, но по принцип едва ще ви се налага да го натискате, понеже всеки път щом влезнете в нова група, аддон автоматично ще ви пита дали искате да започне записването от начало. Ако без да искате, затворите прозореца на аддона, напишете наклонена черта Recount Show в чата, за да го възстановите, а ако пък играете в пиратски сървър и се е бъгнал Combat Log-а, поради което аддон е спрял да работи, ползвайте следното макро, за да го правите. И ето че стигнахме до аддона, за който хората най-често ме питат, а именно Hit Sparrow. Той заменя изцяло стандартните юнит фреймове с нови много по-хубаво изглеждащи такива и прави портретите на героите анимирани. За да отворите менюто с настройките на аддона, цъкнете на бялата иконка до мини-мапа. Докато то е отворено, можете да местите юнит фреймовете навсякъде по екрана. Аддона има множество опции, които ви позволяват да избирате какво точно да се показва на юнит фреймовете и как искате да изглеждат те. Например, ако все още дигате левел, можете да искате да го направите, да ви показва експириенса вътре в юнит фреймовете или пък сте PvE играч, да ви предупреждава когато вземете агрото. Освен това, можете да промените и размера на отделните фреймове чрез слайдерите отляво. Това е края на клипа, надявам се да ви е бил полезен и не забравяйте да се абонирате за канала за още интересни лог клипове.